Представи си, че в теб има енергия. Не метафора. Не вяра. А нещо, което култури по целия свят са описвали по един и същи начин. Те са я наричали с различни имена. Но са вярвали в едно и също. Че ако я контролираш, можеш да промениш тялото си, ума си и дори времето. В това видео няма да говорим за фантазии. Ще говорим за чи. И за границата, където науката спира. А нещо друго започва. В древен Китай се я наричали чи. В Индия – прана. В Япония – ки. Различни имена. Различни култури. Но едно и също описание. Невидима жизнена енергия, която тече през всичко живо. Когато тече свободно, тялото е здраво. Когато е блокирана, идват болестите. Странното е, че тези идеи се появяват хиляди години преди науката да открие нервната система, електричеството в тялото и биополето. Как са знаели? През 20 век няколко западни изследователи попадат на разкази, които не би трябвало да са истина. Дълбоко в тибетските планини. В пещери, до които не всеки може да стигне. Живеели хора. Хора, за които се твърдяло, че са на няколко стотин години. Те не се хранели по начина, по който го разбираме. Не пиели вода с месеци. И прекарвали по-голямата част от живота си в неподвижна медитация. Местните вярвали, че пещерите не са просто убежище, а места с изключително силна енергия. Енергия, която не всеки може да понесе. И която, според тях, е чи в най-чистата й форма. Съвременната наука не признава чи като измерима енергия. Но признава нещо друго. Човешкото тяло е електрическа система. Всяка мисъл е импулс. Всяко движение – електрически сигнал. Сърцето генерира електромагнитно поле. Мозъкът – още по-сложно. Някои учени задават неудобния въпрос: възможно ли е древните да са усещали нещо, което ние днес измерваме с уреди? И ако да, дали чи е име за процес, който още не разбираме напълно? Според разказите, не всеки можел да влезе в тези пещери. Някои изпитвали силно безпокойство. Други – замайване. Трети – паника без причина. Местните казвали: енергията те отхвърля. Възможно ли е определени места да влияят на човешката нервна система? Или това е просто страх, превърнат в легенда? Никой няма категоричен отговор. Истината вероятно е някъде по средата. Чи може да не е мистична енергия, но може да е начин човек да влияе на собственото си тяло. Чрез концентрация, дишане и съзнание. Древните са говорили на езика на символите. Ние – на езика на уравненията. А границата между тях все още не е напълно ясна. Може би чи не е тайна на миналото, а въпрос към бъдещето. Ако искаш да продължим да търсим тази граница между наука, мистерия и човешко съзнание, абонирай се за канала и нека откриваме тези светове заедно.